Сега обаче за демокрацията, която липсва. И въпросът е по-скоро има ли демокрация в Русия и защо един руски дисидент и журналист трябваше да дойде в България, за да ни покаже какви са недъзите, може би, на нашата демокрация, а може би и на медиите, които ние считаме, че са все пак основно оръжие на демокрацията. Няколко думи за Олег Памфилов, който е руски учен, дисидент и журналист. Само че той не е гражданин на Русия, той е гражданин на Таджикистан, също така и на Грузия. Олег Памфилов е също така и световно известен борец за правата на човека в световен мащаб. Разбира се, какво още? Той има десетки, може би стотици публикации, научни, журналистически. Дълги години води свое предаване по Радио Свобода. Олег Памфилов е знаково име за процесите в днешната част от света, наречена Източна Европа. Той е тук по покана на комитета, който иска събарянето на паметника на Съветската армия, който се издига в центъра на София. Владимир Бернер ще ни помага с превода в ефир. Добро утро, господин Памфилов. Добре дошли в България, в нашото студио. Спасибо. Благодаря ви. Я только хочу поправить. Искам да ви поправя. Что я, конечно, гость комитета. Аз съм гост на този комитет, но как ведущий но като водещ на програма в грузинската телевизия на руски, мы решихме снять передачу о том, да заснемем предаване за тази акция, как протича тя, как в България се отнасят към социалистическата история, към социалистическото минало. Какви са вашите първи впечатления вече тук на терен и по принцип? Какво мислите за процесите, които се развиват в България? Во-первых, я, наверное, сигурно съм единственият човек от Съветския съюз, който никога не идва в България. И за това мога да кажа, че това ми се случва за пръв път. За мен все още ми е трудно да се съставя окончателно впечатление, но най-важното е това, че българското общество, или поне част от това общество, в него започва процес на осъзнаване на онова време, когато България, българското общество е пострадало от комунистическия режим, от комунистическото време. Има хора, които казват, че не трябва да се пипа историята. Ако някога е построен паметник, нека да стои този паметник. Но смятам, че е невъзможно да се окачат по стените снимки на убийците на родителите ви, на тези, които са ограбили къщата ви. Има история, която е много важна за всеки един народ. Но историята, от която е пострадал огромен брой хора, трябва да бъде обвинена, трябва да получи обвинение. Това е част от българската история, свързана с престъпления и с гибелта на огромен брой хора. За това ми се струва за много важно това, че част от българското общество осъзнава тази история. Тук аз бих поставил един така въпрос, който ме тързае по тази тема. Не е ли малко късно, 20 години след падането на комунизма в България, този въпрос тепърва да добива актуалност? Не беше ли това нещо, което трябваше да се свърши по-навреме и не беше ли всъщност факта, че тази работа не беше свършена, когато му беше времето, може би, е показател за цялостен показател за процесите на демокрация в нашата страна? демократических процесов в нашей стране. Да, есть, конечно, этот синдром. Разбира се, този синдром съществува. Синдромът на забравянето на собствената история. И разбира се, това трябваше да се направи на време. По същия начин, както ние сега в Грузия едва сега приемаме закон за лустрацията. Ние също закъсняхме с 20 години. Но въпреки това, ние трябва да направим това, за да покажем символиката, символичността на реформите, на промените в обществото. От друга страна,
възпитаването на новото поколение хора не може да се прави с лъжа. И за това тази част от съветската история новото поколение трябва да я познава. За сега те виждат само войници, които са наречени освободители. Но какво са донесли със себе си тези войници? Ще се включим след малко от паметника на съветската армия в София. Там ще има дискусия, така разпалена дискусия, предполагам. Тя вече един път се случи, даже може би не един път, пред телевизионните камери на няколко пъти там. Двете групи се сблъскаха, има и такива, които защитават паметника и неговото местонахождение, и други, които са против. Преди това няколко думи за процесите в днешна Русия. Изключително важна държава и за Грузия, и за България. За добро или за лошо взаимоотношенията ни с тази държава са определящи в стратегически плани за двете държави. Какво се случва с тази специфична демокрация, която Русия развива от известно време насам, може би от едно десетилетие, тази демокрация по времето на Путин и Медведев? Уже почти 12. Вече почти 12 години. Откакто през 1999 година Путин стана премиер. Ако щете, това е един политически процес, който може да бъде наречен демократичен феодализъм. Защото има една много добра конституция, има добри закони в Русия, но има феодализъм, който започна да се възстановява с идването на власт на Путин. И тъй като аз се занимавам с изследване на пропагандата, най-важното, което е направил Путин след като се върна на власт, това е възраждането на традициите на съветската пропаганда. И второ, това е пропаганда, която е свързана отново с възраждането на държавността, изправенето от колене, всичко онова, което отново може да бъде наречено руски империализъм. Да се сравнява ситуацията в България с ситуацията в Грузия е много трудно, защото вие, слава Богу, не граничите с Русия, но вие сте закачени за газовата тръба. И за съжаление, икономиката е един много важен лост за руската власт. С помощта на този лост те се опитват да оказват натиск върху България, върху Унгария, други страни от бившия социалистически лагер. В Грузия смятам, че ситуацията вече е съвсем различна. Тя икономически изобщо не е свързана вече с Русия. И енергийно също. Ние използваме газ от Азербайджан, произвеждаме собствена електроенергия и част от тази електроенергия продаваме дори в Русия. Русия продължава да създава Великата империя. И това е най-голямата беда, която се случва. Затова разбирам защо историята с този монумент в София е толкова продължителна. Има решение на властите да бъде демонтиран този монумент. Но руското посолство и изглежда Кремъл оказват натиск, за да бъде оставен на място с този монумент. И не толкова. Руските държавни, руските енергийни интереси тук имат защита на най-високо ниво в държавата. Половината от българския парламент, дори целият български парламент се дели на русофили и на такива, които са или русофоби, или неутрални спрямо Русия. Нашия президент Георги Първанов е изключителен русофил и мога да кажа, че той е един от стратегически най-верните партньори на Путин и на Медведев.
той е човека, който всъщност беше основният лобист на руските енергийни проекти в България, които вече са в безвъзвратна точка, мога да кажа. Няма връщане назад. То се отнася единствено, може би, до проекта Бургас-Александрополис. Един последен въпрос, преди да се прехвърлим към дискусията. Състоянието на медиите в Русия, доколко то е функция на този този капиталистически феодализъм, който развива върхушката в страната, или обратно, може би, там самите медии допринесоха това да се случи. Каква е връзката? Къде е тяхното място? Когда Путин оказался в Кремле уже Путин се оказа в Кремъл вече като президент. През септември 2000 година той подписа свой самый первый и главный документ. Първия си и основен документ, който се нарича Доктрина на информационната сигурност. Това не е закон, това не е указ. Този документ няма юридическо значение. Нещо като зелената книга на Кадафи. Зелена книга Кадафи. Това е програма российска идеология. За новата руска идеология. И в този документ, който е от 36 страници, само два пъти се среща понятието свобода на словото. И няколко десетки пъти се споменава информационна война, информационно оръжие. Това е програма за възраждане на традицията на съветската пропаганда. И сега около 95-96% от информационното пространство, разбира се, преди всичко телевизията, вестниците, радиоканалите, радиостанциите, те са под контрол на Кремъл. Тоест, това могат да бъдат различни лостове за оказване на контрол. Това може да бъде икономически лост, защото по-голямата част от радиостанциите така не са частни. И също се отнася за вестниците. Но има много лостове, които въздействат на информационната политика. Преди всичко това е икономиката и затова в Русия има един такъв вид за това как два бизнесмена се срещат някъде на брега на Женевското езеро. И единият започва да се оплаква на другия, че бизнесът му върви зле. И вторият бизнесмен казва: това много лесно може да се оправи. Купи си добър вестник и пиши хубави неща за властите. Всичко ще се оправи. Затова руското общество отново се оказва на много крачки назад. 9 години управление на Путин, когато журналистите се опитваха да създават нова независима журналистика, тези години спряха. И много добри журналисти отново се върнаха към пропагандата. И пропаганда влияет на Пропагандата въздейства на всичко. Пропагандата влияе на изборите. Пропагандата влияе на външната политика. И да речем, когато преди 2,5 години Русия окупира част от Грузия, много важна част от тази война беше информационната война. Да се прехвърлим сега с Влади Цветков пред паметника на Съветската армия, за да видим какво е положението там. Обявихме днес възможност хората да си кажат открито мнението, трябва ли да стои този паметник там или да се премести на друго място, да бъде демонтиран. Влади, добро утро. Кои са хората, които избраха да дойдат при теб и да участват в тази дискусия? Добър ден, тук е господин професор Цветков, също така тук е Валентина Маринова, която е председател на инициативен комитет за демонтирането на паметника, а също така и Николай Малинов, който е председател на национално движение Русофили. Аз, Николай, веднага ще започна с професор Цветков. Кажете, каква е вашата позиция? Трябва или не трябва да се демонтира този паметник? Ами трябва да се демонтира. Това е паметник в чест на една окупационна армия и то на най-страшния диктатор на всички времена, която напада една страна, вече решила да скъса с национал-социалистическа Германия и да й обяви война.
в момента, когато тази армия нахлува в България на 8 септември 1944 година, България има едно демократично правителство, което е възстановило напълно правата и свободите, осветени от Търновската конституция, освободило е всички политически затворници и е насрочило избори за ново народно събрание, тъй като предишното не е било избрано по достатъчно демократичен начин. Така че ние имаме тук едно крещящо насилие международно. При това именно нахлуването на Червената армия става сигнал и за тези масови убийства на стопанския, политически и духовния елит на нацията, като първа крачка към геноцида на българите. И тези убийства, макар и да се извършват от местни комунисти, всъщност се извършват по заповед от Москва. Сталин и Хитлер често пъти прибягват до услугите на местни за мръсната работа. Между другото, един малко известен факт, в тези отвратителни гета за евреите, които Хитлер създава, вътрешния ред се поддържа от евреи и гестаповци, така че и тук убийците може да са били от българско потекло, но са си гестаповци, само че съветски гестаповци. Разбрах ви, евентуално, ако каквото е предложението да се демонтира, къде трябва да отиде това нещо? Трябва да отиде в един музей на открито на всички такива паметници, да се намери и паметника на Ленин, ако още седи, паметниците на Тодор Живков да отидат там, да се събере изобщо така един музей на открито, който да ни напомня за едно време, за което покойният писател Мирон Иванов казваше, че не е весело да си спомни човек и надали някога ще стане весело, но понеже е част от тази история, трябва да има един музей на открито на такива... Забравихме и червената петолъчка, която някъде беше в някакъв... Само да ви попитам, вие се ангажирате с инициативен комитет по демонтирането на паметника, т.е. да кажете, сигурно, това е ясна вашата позиция, но кажете. Нашата позиция е това, което каза професор Цветков, че този паметник трябва да се демонтира и премести. Това е всичко, което ние искаме и това пространство в центъра на София да бъде освободено за нещо друго. Както знаете, ние в събота имахме събитие тук пред паметника, на което съобщихме съвсем накратко предложенията на 200 граждани, които на нашия сайт писаха предложения как биха искали да изглежда това пространство и сме ги обобщили. Така че хората имат даже идеи как би трябвало това да изглежда и ние ще ги предложим на Столична община. Да, това е било създадено като място княжеска ботаническа градина през 1888 година. Вие обаче, предполагам, ще сте на малко по-различна позиция. Да, разбира се, нали, затова е демокрация, за да има и различна позиция. Значи аз съм председател на национално движение Русофили. За един месец до сега сме събрали 54 000 подписа в подкрепа на паметника, защото става дума за масовостта на мероприятието. Значи аз бих се спрял на 3 аспекта на проблема, защо аз в личен план съм против. Значи първо съвсем лекичко ще вметна юридически аспект. Мисля, че трябва да сме наясно, че има международни конвенции европейски, че има двустранни договорки между България и Русия и на ниво министерства, и на ниво правителства, и на ниво президентска институция, че има закон за авторските права, който пази в България този паметник и начин на преместването му е невъзможен. Пример това е паметника пред НДК, но да не влизам в юридическия аспект. Що се касае за историческия аспект, много уважавам, разбира се, и разбирам позицията на господин професора, само че в края на краищата има една голяма част от българския народ, от българската нация, които по друг начин разчитаме тези събития. Аз мога да дам примера със собственото ми семейство. Майка ми е раждана 36-та година в София. Преживяла е бомбардировките. Бомба е била паднала и върху нейната къща. Тази армия идва и спира войната. Не е вярно, че войната е била спряла преди това. Спирането и фактическото унищожаването и изгонването на фашизма, важното е как го чувстваме ние. Прочитане на историята, може ли и аз да се изкажа? Бомбардировките спират на 30 март 1944 година. Това са значи 6 месеца преди нахлуването на Червената армия. Просто трябва да бъде човек коректен пред фактите. Лади, нали? Само за това. Нека да дадем думата и на Олег Памфилов, който слуша и гледа с интерес тази дискусия, която вие водите с удоволствие. Дори така реагира много интересно на тезите, които застъпи господина. Ще дадем думата, ще върнем отново при вас.
Чухте, има подписка пък за обратното, да не бъде бутан паметника, има архитектурни стойности, има защита на авторското право, има двустранна спогодба. Вие реагирахте така с усмивка на тази двустранна спогодба между България и Русия. Да, но мне сложно говорить. Трудно ми е да обсъждам този въпрос. Аз не съм гражданин на България. Разбира се, българското общество трябва да реши съдбата на този монумент. Но аргументите на представителя на движението на русофилите, трудно ми да се представя целите и задачите на това движение, но аргументите му са абсолютно смешни. Какво общо има конвенцията? Това е при първото. Кой е питал за авторско право по времето на социализма? Кой е обръщал внимание на авторското право? Строителството на монумента е било по решение на ЦК на БКП, а не на базата на референдум, на някакви допитвания до населението, дали трябва да се строи такъв паметник. Вижте, струва ми се, че докато руската външна политика, привържениците на руската политика не спрат да лъжат хората, не спрат да лъжат своето общество, нищо хубаво от руската външна политика няма да излезе. Мен ми се струва, че има тук един друг казус, който не бива да пропускаме, Алади, и то е, ако не ме лъже паметта, има решение на Столичния общински съвет този паметник да бъде демонтиран. Дори когато това решение се взе, тогава първата заплаха беше, че ще строят мол там. Нали? И ти трябва да спасим паметника, за да няма мол. Защо това решение не се спазва? 93-та година, тук нямаме представител на Общинския съвет, трябваше да дойде госпожа Алексова, но 93-та година е всъщност решението за демонтирането на паметника. Имаше интересна реплика от господин Памфилов в студиото, който каза, че всъщност построяването на този паметник не е взето с някакъв референдум и в крайна сметка в действителност не е ли чисто български въпроса за това дали трябва да се демонтира или не този паметник? Естествено, че въпросът е чисто български. Съжалявам, че регламента в предаването е такова, че съм в малцинство и нямам право да говоря. Аз исках да се доизкажа. Значи първо аз спрях до това, че има различен прочит на историята. Няма да влизам в момента в исторически спорове с господин професора, нали, макар че може и това да се случи, нямам нищо против някога. Различният прочит на историята дава различно тълкование на историята. Също няма да влизам и в това различно тълкование на историята. Но за нас в момента, според мен като нация, е най-важен трети аспект на това, което искам да кажа. Той е чисто цивилизационен. Сблъсъка между нас и господата, които са за свалянето и събарянето и преместването на този паметник, е чисто цивилизационен. Ние смятаме, че трябва да сложиме край на разделителните линии. Да се делиме по етноси, турси, цигани, българи, комунисти, фашисти и нам какви си. И че слагането на края на тези разделителни линии означава уважаване паметниците както на едните, така и на другите. Защото ако не разбираме какъв е ценностният проблем, това означава, че ние за сега ще почнем да спориме. Не дай Боже, ще почнем като преди 10 години да се ритат по кокълчетата и да си бият юмруци тук пред този паметници. А не дай Боже, като преди 60 години да почнем и да се стреляме. Трябва да е ясно и на противниците, и на застъпниците на този паметник, че за този паметник има хора, които са готови и да се стрелят, и да се ритат, и да се бият. Така както ние не закачаме паметниците на палачите на нашите бащи и деди, така не закачайте и вие паметниците на нашите защитници. Благодаря. Така, Лади, дай ми само думата, Лади. Първо да кажа няколко думи, защото господина твърди, че е в малцинство, пък никой не му дава думата. Напротив, той говори повече от другите. Не знам защо е в малцинство. Ние сте поканили всички хора да дойдат, да си кажат мнението. Аз само ще добавя, че тук зад гърба ми, между това студио и Международното събрание, се намира паметника на цар Освободител. Ето, този паметник на руският император, който освобождава България от турско робство. Никой не е дошъл, никога не е имало дискусия, каквито и да са били отношенията между България и Русия и България и Съветския съюз, между правителствата, защото между народите винаги са били великолепни. Никой не е дошъл да иска да го бута. Напротив, народът е благодарен на този народ, на този император, на този цар, че е свършил тази работа, че Русия всъщност върши
най-важната работа на финала и освобождава България от турско робство. Но другия паметник на съветската армия е повод за напрежение и конфликти непрекъснато. И от тази гледна точка, ако господин иска да паднат разделителните линии, ами нека да паднат. Нека махнем паметника оттам, да го прехвърлим някъде настрани и няма да има повече разделителни линии. Няма да се стрелят, както той плаши. Да, искам да дам, понеже иска думата, кажете. Искам да кажа нещо, което касаеше първо тази спогодба. Тя много често се цитира, договора за дружески отношения между Русия и България от 1992 година. Там има един единствен член, тя даже е в чантата ми, но не мога да го цитирам точно, който касае единствено и само гробници, които трябва съвместно да се опазват между двете страни. Това е този прословут член, който се цитира постоянно и той не касае този паметник. А по отношение на разделението, искам да кажа, че всъщност този паметник винаги ще ни разделя. Никой никого не рита по кокалчетата и така нататък. Всъщност ние сме хората, които постоянно биват нападани и обиждани. Този паметник ще ни разделя именно за това не е тук неговото място и ние искаме просто той да се премести. Всъщност нашия инициативен комитет, това, което успя да направи, е да обедини хората по един чисто граждански начин. Това е автентична гражданска инициатива, толкова рядко явление в България, която впрегна ресурсите на едни от най-изявените общественици в България. Иво Инджев, например, успя чрез своя блог да направи нещо грандиозно, за един ден да събере необходимите пари за последното ни събитие. Успяхме да поканим Олег Памфилов, успяхме да направим връзка с господин Кнабе, който е директор на Музея на затворите в Щази. Тоест, по един чисто автентичен граждански начин, ние се опитваме да защитиме нашата позиция и да обединим хора, без да ритаме никой по никакви кокалчета. Няма да се ритаме по кокалчета, аз искам да... Николай, понеже дойде госпожа Алексова, искам да й дам думата и на нея все пак да каже своята... Така, тя е от Столичен общински съвет, нали, Лади? Точно така. От Столичен общински съвет. Значи, нека тя да ни разясни сега, чисто абсолютно като човек, който олицетворява властта. Има ли взето решение, каква е силата на това решение и защо то не се спазва? Разбрах. Вие не чухте въпроса. Да, съжалявам, закъсняхте. Въпросът е съвсем ясен. Кажете каква е процедурата. Има от 1993 година взето решение на Столичен общински съвет. Кажете ми каква е процедурата и какво може да се случи. Да ви кажа, на мен ми омръзна с това решение. Значи, решението на Общинския съвет трябва да се изпълняват в 6-месечен срок или в срока, в който са поставени. Това решение първо не е изпълнено, защото паметника не е собственост на общината, за да може тя да взима такива решения. Към 1993 година към 1993 година Министерство на културата обяснява, че това не е паметник, който е собственост на общината и общината няма право да взима такова решение. Тогава гражданите, доколкото на мен са ми казали, защото аз съм била доста малка към този момент, е имало жива верига около паметника, за да не бъде разрушаван, което означава, че има хора, които почитат този паметник. Аз не виждам причина защо ние трябва да се разединяваме и да търсиме къде да се караме в момента, в който страната ни е все още в криза. И защо трябва да го правиме по този начин? Защото очевидно пък има хора, които вземат различната позиция, организират се в граждански движения. Трябва да рушиме. Аз примерно мога да кажа, че на мен не ми харесва тази реклама там или нещо друго. И да започваме да рушиме. Имам един въпрос. Един въпрос към Гергана Алексова, той е лично от мен. Тя прави ли разлика между паметника на цар Освободител пред Народното събрание, който стои тук, може би вече 100 години и няма никакво желание никой да го бута напротив, и паметника на съветската армия? Просто тя прави ли разлика между двата паметника? Разбрах. Значи въпросът е съвсем конкретен, господин Бареков го задава. Вие правите ли разлика между паметника, който е на цар Освободител, и на този паметник, който е тук? Абсолютно правя разлика между паметника на цар Освободител и този паметник, както правя и разлика между този паметник и паметника на американските летци, които бомбардирали София. Предполагам и вие правите, нали? Аз съм чувал тази теза. А искам само един много съществен въпрос. Всъщност, какъв е този символ? Аз не мога да си отговоря на този въпрос. Дигнат шмайзер нагоре. В смисъл, какво символизира това нещо? Предполагам, че трябва да питате скулптура
какво символизира този символ, а за мен това е паметник, който ме кара да помня какво се е случило по време на Втората световна война, да четеш историята. Това как ще я приемаш и това как ще възпитаваш децата си вече е въпрос на твоя ценностна система. Дали ще кажеш, че това е армия-освободителка или е друга армия? Лади, още един въпрос към твоите събеседници, които защитават паметника, и то е следния. Какво им пречи, ако този паметник се измести 1000 метра по-наляво, да речем, в Борисовата градина? Разбрах. Въпросът е съвсем конкретен. Всъщност какъв е проблема, ако се вземе това решение и той се измести някъде, където, както се предлага, да се направи музей на подобни паметници от ерата на тоталитаризма? Какъв е проблема да остане тук? Тук е направен, също има... Разбирате ли? Смисъл, трябва да спреме да се чудиме къде и какво, как да местиме, как да рушиме. Защо с тези пари, с които се иска да се премести този паметник, не се направи нещо градивно, например? Добре, ето, господин професор, слушайте. Значи, аз само това ще изкоментирам от това, което чухме тук. Значи, това не е представителна извадка на Общинския съвет, не напред тази госпожица. А това, което исках да кажа е, няма завоевател, който да определя себе си като завоевател. Всеки завоевател ще се самоопредели или като освободител, или най-малкото като обединител. И другото, което искам да кажа, господин, е председател на някакво движение русофили. Имам усещането, че това движение сигурно дълбоко мрази руснаците, защото този паметник е в чест на един режим, който изтребил поне 50 милиона руснаци. Става дума за комунистическия режим в самата Русия. Така че тук не може разделителната линия е между човешкото и античовешкото, между българското и антибългарското. Благодаря ви, Лади, за тази дискусия. Аз искам да поздравя хората, които са дошли там, защото в тези така кризисни времена да отделиш от времето си 1 час и да спориш по такава, бих я нарекал, интелектуална тема, е истинско предизвикателство. И за мен и двете гледни точки са важни за гражданското общество в България. И трябва да ги има. Разбира се, да не се стига до стрелби и ритане по кокалчетата. Благодаря ви за това участие. Нещо, може би, ако искаш ти да кажеш в едно изречение. Николай, предполагам, че в крайна сметка трябва да се вземе някакво компромисно решение. Аз лично също не разбирам този символ с този дигнат шмайзер. При това той се вижда от различни гледни точки в София. Добре. Но разбира се, решението трябва да вземе друг. Благодаря ти. Лади, по-добре разбира се да има вдигната писалка, нали? Паметник с вдигната писалка. Господин Памфилов, има един прост пример, който може да бъде даден в тази ситуация. Ще ви помоля за вашия коментар. Българският народ е по принцип, ние сме русофили, ние сме русофилско настроени. Обичаме руския народ, почитаме това, което Русия е направила за нас в положителен план. И ето, че никой не е дошъл да протестира за паметника на цар Освободител, който е на един руски император, участвал в руско-турската освободителна война. Спора се пренася върху онзи паметник. Защо? Може би новата история е далеч по, как да кажа, далеч по-жива в нашите спомени. Това ли ни кара там да водим тези спори? Ако ми позволите, ще се опитам все пак да обясня реакцията си относно движението на русофилите. Преди 2,5 години Русия окупира част от Грузия. В Грузия няма антируски настроения. В Тбилиси 46 училища са с изучаване на руски език. В Грузия има 2 телевизионни канала на руски. 4 или 5 радиостанции. Говорите големи канали и големи радиостанции, не просто такива по-малки. Да, това са в FM диапазона, няколко вестника, които излизат на руски. Половината от информационното пространство в интернет в Грузия е на руски. В Грузия не може да има русофобия, дори независимо от това, че Русия е окупирала 20% от територията на страната. Когато този човек говори за цивилизационни отношения, той много зле разбира какво означава цивилизацията. Сравнете отново времето на освобождаването на България от турско иго, когато са загинали десетки хиляди руски войници в България.
И 1944 година, когато не е загинал нито един съветски войник. Но затова пък след това започват репресии, по време на които загива огромен брой хора. В чем цивилизация? Къде е тук цивилизацията? Цивилизацията да убиваш в тези цивилизационни рамки, в които сега живее Русия. Или все пак цивилизацията на разцвета. Благодаря ви за това гостуване в Гореща точка. Олег Памфилов, гост на Гореща точка. Той е тук с мисия в България. Връщаме се още един път към това, което си говорихме днес в самото начало. Стартира до вечера в ефира на TV7 новия публицистичен формат Пряка демокрация. Както виждате, ето сега Гореща точка показа пряка демокрация на живо в България. Хората се събират и спорят, и то по теми свързани със своята история, а не просто за цената на бензина. И едното е важно, но и другото, уважаеми зрители. Аз ще бъда водещ на първото издание на Пряка демокрация, а след това щафетата ще поеме популярният български водещ и телевизионер Стойчо Керев. До вечера трите най-големи български партии в сблъсък помежду си по теми, свързани с нашето житие-битие. Гледайте Пряка демокрация след 17:30 в ефира на TV7, която ще бъде първата ни вечерна емисия новини. Втората е в 18:45, а третата в 21:45 с Юлия Манолова. Има какво да се види. Прехвърляме сега към Централно студио, където е Ива Стоянова. Освен да ти пожелая успех в новото ти начинание, тази вечер след 8 часа почти Николай Бареков отново ще е водещ и да кажа на всички столичани, че днес започва пролетното почистване на града ни. То ще продължи до 21 април. Утре ще покажем на живо как със специални препарати се чистят графитите в столицата, а пък апелът към всички, за да ни е приятно и хубаво да си почистим,